И на мен! Кура в тя! Баба и сега ще му направим. А що от той ще качва втори път? Всички по втори път. А, готино. Разбори какво. Цепим вятъра. Бабка, покажи един възел. Ето. Кой е този възел? Аз сам го направих. Осмобойна осмичка. И само се развързва, да. Малко ти е оплетена, ми се струва. Не ми пука. Да, бе, как? А, да. Я си оправи. Е, това минава отдолу. Да. Мога ли да си вече не ми е оплетен, нали? То ще супер е вече. Еее! Yeah! Тъпни си, да. Аз имам 19 пъпки. Кой си готов ли си за скално катерене? Напълно. Аз съм след косито, босс. Не, по-добре. Айде, ако не ти смажам сега. Алена, аз ползвам твоята, защото се заплюх вече. Вау! Леле, колко падна, подпочваме да се... Андрея, държиш ли? Салко ти малко надясно. Колко падна, подпочваме да се караме за седалки. Еми, почти! Аре, бе, Алена! Гъпни, бе, Боби! Защото ще те пусна тебе много бързо, искаш ли? Да. Да, ма не. Али, как беше катеренето? Добре. Зле. А слизането? Зле. Средно. Защо? Зле. По-страшно ли? Малко по-гадно е. Добре. Да, гадно е. Гого, как е да вършиш черната работа? Забавно. Забавно. Радвам се, когато черната работа е още забавна. Що по черната работа? Аре, искам и аз карабинер. Много искам. Не, искам и аз седалка. А що, който е... А, леле.